Здравейте хора, аз съм Касапина и днес ще направя анбоксинг на моя карамбит. Закупих си го от морето за 40 лева и съм доволен от него. Той е оригинален и много ме кефи. Затова сега ще направо да не губим време да ви го покажа. Ето го моя карамбит, червено тук има и това така. Аз си го държа така, но той е по принцип за държане е така. Чакайте. Е така. И той карамбит много ме изкефи, защото като го видях направо кеф. Другото ми клипче, само да кажа, че ще правя клип за моя бокс. Не можах да направя клип за Хелоуин, защото много работи щеха да правя и затова статива ми се счупи, затова сега снимам с закрепено на едно нещо. Затова ако искате такъв нож, има ги по сайтове, ама в сайтовете са вече долари и ако искате ножа, вече вие си решавате. Ако е изкефил, дайте лайк. Ако искате, се абонирайте за моя канал и това ще е от мене. Чао!